Здравейте, аз съм Шерл Хекс и добре дошли в следващия епизод на Happy Wheels. Отиди и убери банката. Добре, шефе. Отиваме, имаме 15 стотинки. Мале! Първият служител умря по брутален начин. Вторият просто падна и мисля, че трябва да е оцелял. След което имаме някакво гномче, което също убихме по доста брутален начин. Така. Не! Мале, тук можех да се самоубия, как само го повдигнах. Хоп! Ей, да му се не види. Не успях да се кача, чакайте. Трябва да се доближа малко повече, че оттам е твърде далеч. Ето така. И готово. Горе съм. Оле-ле. Тук обаче има лазери, които... Какво става, бе? Не! Защо не се задействаха? What? Те работят ли? Мале, първият не работи, обаче вторият работи и май се заклещих. О, о, о! Мале, каква нинджа съм само. Така. Тук обаче сега трябва да бъда по-внимателен. Не се знае кое работи и кое не. О, не! Умрях точно пред парите. Имах възможността да бъда богат, но уви не успях. Болтрол. От колко време само не съм хвърлял топки? Какво? Хвърлих? Изпечелих? А времето, за което успях да го премина, е 4.20. Оу, а сега ще направим един джетпак крън, който беше адски изи, или просто съм станал много добър. Сега преминаваме към един хард роуп свинг. А, найс! Какво се случи току-що? Чакайте, скачам с краката напред. Ало, пак ще я премина. 3, 2, 1, опала! Този път... Влязох с главата надолу. Добре, сега ще се свия на топка, за да не умра. Супер, оживях. Сега трябва да се хвана. Хайде. Супер. Оле-ле на топката. Това ще бъде наистина труден, обаче роуп свинг. Ето така, защото има малко и боу свинг, ако мога така да го нарека. Качвам се на тази кола. Потеглям. И честито. Добре дошли в нивото с 6 нива. И има 6 стотинки. Трябва да взема всичките, за да успея да завърша. Добре, тук се разминах на милиметри. Оу. Трябва да мина бавно, да. Много бавно. Плодовете много лесно се чупят в тази игра. Хоп. А я съм с две деца. Няма що. Това предното е сено на някаква екскурзия. Хопаля. Да внимавам. Така, о. Как ти удари главата само? Жертвоприношение. Стейнред, окей. Мале, убих дете, за да премина. Това е жестоко. Това защо е в червено? Чакайте. На газ може би? Nothing. Shift. Уоу! Изхвърлих се детето и финиширах. Добре дошли в колелото на късмета. Ха-ха. Нека видим. Не съм играл подобно нещо до сега. И ми стана интересно. Така. Падаме надолу. Оле-ле. Опа. Еха. Ай, отцериха ме. Добре. Оу. Успях да премина и от тук. Доста хора вече умряха. Аз обаче все още се държа някакво. Не. Какво трябва да стане за разпечеля? Ай! Започваме втора обиколка! Уху! Около мен има ръце, трупове. Този може да ме пази. Добре, вече не може. Имам 3 стрели в тялото си. Една ръка се държи сама отзад. И Тимито. Ами, аз мисля, че спечелих. Или... Не знам. Ами, мисля, че спечелих. Вече не се активират капани. А единственото, което
се мърда, са ето тези устриета и всичко останало просто е спряло, което значи, че спечелих. Спин, спин. Ами, добре. Какво е това ниво? Аз съм като хамстер? Алеле, мале. Добре. Супер. Това обаче ще ме погълне. Оу, видях къде е финиша. Супер. И му схванах идеята. Оооо, само че не ми се получи. Трябва по-малко да завъртим. Правим ето така и... Easy peasy. Продължаваме с Minefield, където трябва да бъда много внимателен, защото има мини. Така, скачам. О, о, мале. Почти точно върху нея. Хоп, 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 хоп. Сложени са обаче твърде на гъсто. Но са изи. Не са толкова трудни. Трябва да имате и малко късмет. Оле-ле. И в този момент точно до нея кацнах и... Ха! Мама мия! Не знам как го правя. Дори я блъснах. Вау. Окей. Тук ми връзва много... жестоко. И... сега отлетях. Точно до финиша! Вау! Това беше невероятно! Военен rope swing. Нека видим къде трябва да се хвана. О! Вау! Това беше епично. И много епично се изпуснах сега. Мале, няма що. Уви, не успях предния път, но сега мисля, че съм на едно доста добро място. И би трябвало да ми се получи. Така. Чакайте. Нека се засилим още мъничко за всеки случай. Хоп! Не! Как така се придвижих наобратно? Бутах се нагоре без реално да се държа никъде. И като за край ще завършим с едно трол ниво. Пише ми напред, но едва ли трябваше напред? Това е трол все пак. Даваме назад. Нищо, че пише, че има невидима стена. А, не ми даре да взема стотинката, няма що. Финиш? Няма финиш за мен. Още назад. Леле, къде влязох? Какво е това черно нещо? Вау. О, ще умра! А, това не убива. Stand here. Ще умра! Мале, това за малко да ме смаже. Here. Стоп. Добре. Чакам сега какво. Who are you? Аз съм си аз. Ти кой си? Спарта! А! Ху! Добре, пуснаме да мина. Супер. И това беше за това трол ниво, беше наистина много готино. А! О-о, отново съм тролнат. Сега какво? Къде паднах? Оу! Адамо се не види. Спартанецът е умрял. И тук вече предполагаме края. Ах, ти гадина мръсна! Няма дори да финиширам. А, финиширах, вау! До тук ще приключвам с днешният епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, може да го харесате, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Освен това, линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!